Последните 6 години се опитвам да се променя, но днес имах прозрение, че всъщност проблемът не е в мен, а в средата. Преди 4 вече години ще станат, се преместих в среда, която само като им видя физиономиите и кръвното ми се вдига. Познато ли ти е? Да, наистина аз имам доста инструменти, с които да се справя с това, но все пак бързината на съвременния живот ме увличаше и действах доста пъти реактивно. Тоест влизах в техния тон и си мислех, че всъщност трябва да сменя локацията. Но реално средата усилва това, което е вътре в теб. Дори да отидеш при най-спокойните, най-интелигентните и най-уравновесените хора на света, ако ти действаш реактивно всеки път и искаш да свършиш хиляди задачи за кратко време, тогава отново и при новите хора ще се изнервяш и може би ще им завиждаш, че не си като тях. Да, по-бързо ще стане в подходяща среда, но не е това проблемът. Тоест, винаги според мен трябва да се гледаме отгоре, като страничен наблюдател, за да видим къде идва проблема. Защото е много лесно да обвиняваме пък другите, че всички те са ни виновни. Замислих се, че когато живеех в София и ми беше още по-забързан живота и нямах време за толкова мислене, тогава някакси хората не ги забелязвах. Да, нямах време да ги забелязвам. Не са ми и трябвали такива услуги, които да ползвам към днешна дата, за да видя какви професионалисти са всъщност те. Но ако се замислим колко всъщност стана забързан живота напоследък, след COVID, инфлуенсър след инфлуенсър, гуру след гуру, специалист ли специалист. Всеки ти казва как да живееш живота си и какво е най-добре за теб. Забелязвате ли как вие вече не можете да следите правилното? Как ако едно време се пишеха книгите с години и хората правеха проучвания, сега дори ги пишат с изкуствения интелект и не влагат усилие от себе си. За какво ви казвам всичко това? Не искам да давам поредните съвети, т.е. като всички гуровци в онлайн пространството. Аз днес взех решение за себе си, научих отново нови неща на база на моите грешки. И ще ви кажа какви решения взех за себе си. Защото последните 5-6 години животът ми е йо-йо. И в психичен, и в физичен план. Ако сещате се какво имам предвид. Така че взех решение със сигурност да правя по-малко неща, защото претоварих се достатъчно за последните 5-6 години от местене, от място на място, ремонт на ремонт. Свърших буквално 1000 неща. Ти няма как да правиш нещо добре, ако правиш 1000 неща и ако те очаква следваща задача след следваща задача. Тоест, ти си мини корпорация с един участник вътре. Така че ще делегирам повече, за да имам време наистина да се наслаждавам на бавния живот, който избрах и да дишам въздуха и да се наслаждавам на природата. И ще сменя средата. Какво имам предвид? Няма да сменям локацията за сега,
но със сигурност хората, които ме изнервят и не ме водят до нищо положително и ме карат да реагирам по този начин, аз реагирам, защото мен тотално съм противоположност на тях на 180 градуса. И когато видя, че нещо не е редно, според мен е нормално да реагираш. Но няма нужда да влизаш в такива конфликти. Аз за себе си избрах, че просто не искам да общувам с хора, които ме натоварват по никакъв начин. Дали ще бъде майстор или някакъв съсед, няма нужда. И тогава цялата нервна система се успокоява, когато ти не си в състояние бий се или бягай. Това води до следващи проблеми с разширяването. Но не на ума, а на физическото тяло. Както са казали хората, те клишетата са и много верни, че ние не сме дървета и ако нещо не ни изнася, можем да се преместим много лесно. Да, когато си правиш къща, не е лесно да я преместиш физически, но чрез ума си ти можеш да живееш по съвсем различен начин. Не говоря да влизаме в някакви шизофренни състояния, а просто да реагираме по различен начин на случващото се. Вчера четох една книга на един гуру за медитацията. Сертифициран йога учител съм, между другото. И там се казваше, че просто хората са едни деца. И какво можем да очакваме повече от едни деца? Няма нужда да ги съдим, няма нужда да им се ядосваме. Това в момента много ми резонира, защото аз прекалено се фокусирах в средата. И ако ви резонира тази информация и ако се чувствате не на място в средата си в момента, можете да оставите един лайк и да се абонирате за моя канал. Ще говоря още за животът извън града, нервната система, психология, пари. Аз съм Милена Брамова. До скоро!